Здравейте, уважаеми патриоти родолюбци! Днес продължавам темата за ленд-лиза към СССР, като ще погадаем или ще дадем информация за оръжия, които са били използвани на Източния фронт, като в тая годишнина, 80 годишнината от края на Втората световна, искам да натъкна, че в нито един момент тая помощ, която е предоставена от западните съюзници, не се оказва основна, а по-скоро спомагателна и също така подчертаващо субективна. Защото много от тия конвои първо не пристигат на време, нито са изпращани на време и много от тия конвои на 30-40% поне, даже при най-безобидните немски акции, са били потапени или унищожавани. Даже не само от подводници, но и от авиация. И ще покажа сега някои доказателства, преди да продължим с темата за артилерията, която започнах вчера, за да обобщим някои неща. И те също са свързани с артилерията. Ето това тук са едни кадри от конвой ПК 16 от някъде 26-7 май 1942. Той е Северен коридор, който е бил предназначен за снабдяване на съветската армия при Архангелск. И оттам директно постъпват на фронта. Ако предположим, че това е било май месец примерно, трябва да кажем, че в известна степен на 1942 година това не достига даже до Сталинградския фронт. Ползвам тук едни полски информации, главно заради картинките, не заради нещо друго. Ето ви тук едни кадри от този конвой, който е бил ударен и по въздух, и по вода от немските подводници Ю-1 и Ю-2. Отделни документални кадри с Рузвелт Чърчил, че няма как да ни покажат точно нещо конкретно около конвоя. Преди да се насоча към конкретните цифри, искам да покажа тия картинки. База Нарвик в Норвегия, с която се осъществяват тия действия на германците с тия вълчи глутници от подводници. Често по време на атаките на конвой пострадват и немски съдове. Немците до едно време имат и тъй наречения Бисмарк и другия Тирпиц, два съда, които нямат аналог в света по това време, по скороходни качества, по въоръжение, но въпреки това, макар да излиза солено и на англичаните, Бисмарк е бил унищожен. С Тирпиц се претърпя после друго фиаско. Конкретно конвой ПК 16, 26-27 май 1942 година, известен още като конвой ПК 16 Алет Екскорт. Идея за конвой в последствие, който да бъде устроен през Хайдарабад, Пакистан. Правете сметка, той е за сухопътни конвой, но то си има линия през Техеран, установена в последствие. Тук трябва да имаме предвид, че все още не е била насрочена и срещата в Казабланка, която реши да се бие първо основния противник. Конвой ПК 16 включва 36 транспортни съда, една плаваща цистерна Лоуренс, която също е потопена, 468 броя танкове, натварени там. От тия танкове са изгубени 380 танка, 201 самолета, главно марката Hurricane Hawker, от които 100-160 са изгубени, 3277 моторни превозни средства от различен тип, от които са изгубени около 2000, и разполага с 26 спомагателни съда. Това са разни траущици, подводници за охрана, катери
ескадрен миноносец за подкрепа, примерно. Командир на целия конвой е Невил Галп и Ричард Онсвол. Германците нанасят удар с 108 авиационно крило и 3 подводници Utility 3, т.е. клас U3. Командир Александър Холе, Ханс Рот, Херман Буш. Ползват се отчетливо в групите Луфхоте 5, самолети Дорнер 24, Дорнер 59, Дорнер 18, Хеншел 59, които са снабдени с торпедни апарати или с бомби, за да ударят тия съдове. Т.е. съгласувана акция между Криксмарина, т.е. флота на Вермахта и авиацията, и не такива хидроплани с торпеда. Групите ЗЕТ Бера 8 и 9. Изгубено е също така артилерийско въоръжение. Загиват хора. Известните двупаундови QF Mark 8 пом-пом зенитки, 20 мм ерликонови зенитки. За самолетите Харикен споменах. Смята се, че някъде по конвоите този ПК-17 са изчезнали в морските дълбини между 40 и 50 танка алигатор Чърчил и над 300 Матилда. Т.е. в този общ сбор около 468 танка са унищожени до 380 само в този конвой. И е ясно работата на какво отива. Сега аз искам да спомена нещо и за тия оръдия, които хем бяха като защита на някои от тия съдове. Хем се предоставяха по ленд-лиз 4 пом-пом QF-20 Mark AM на компаниите Ordnance и Vickers. Представлява нещо такова, закачено на турел на борда на кораб. Образец 38 година на една конзола. Тук има един мерен диск, характерен за зенитките. И другото, което е негови варианти. Марк 2, 8 цело, с 8 барелно зареждане. Ето като този вариант. За какво става въпрос? Да спра само тая речна пшека на поляка. Барелно захранване, система Vickers QR MK8, 20 паундово. Т.е. тук го посочват по калибър 40 мм на 158 Р. Ако става въпрос за 40 мм калибър, 158 е доста голяма гилза. Т.е. сравнително мощно е. 40,4 по-точно е мерката по калибър. 732 метра в секунда. Висока начална скорост. По 8 цели на този вариант Mark 2. Като има вариант на една зенитна картечница, тъй като прави една полоса в небето. Почти няма оттърване от него с уния възможности на самолетите. Диапазон на поразяване 7000 метра, от които ефективни 3970 метра. Общо 8 цели по 14 изстрела, правете сметка, дава 112 изстрела с начална скорост 732 в минута. По 40-50 да има на контейнер, защото те са на точно барелно контейнерно пълнене. Конзолата тук горе за премерване е секторен тип, сферичен. Другия вариант е Mark 8, който е с една цев. Да, стандартно 14 изстрела в минута, но при малко по-ниска скорост 710 метра в секунда, ефективен до 6220 метра, т.е. двойно. И като имаме преди говорихме за танкове, това оръдие осезателно се смята, че няколко стотин от него, освен с корабите, отиват и на дъното, като посредством то, даже чрез конвоя, все пак може да бъде приспаднато към ленд-лиз.
Огромна акция на Луфтвафе, безспорно. Учили сме още като студенти. Втори, трети курс по ВТО в история, 27 май 42. Ето част от тия зенитни екипи. И точно в навечерият на Сталинградската операция се оказва, че в тия райони не успяват да достигнат до източния фронт нито самолети Харикейн, които биха били от полза, примерно 180-200, а те пристигат двойно по-малко, нито тия Матилди алигатори, които биха били от полза. Ето такива танкови алигатор. Английско производство, тежък танк с доста завидна броня. Преди да премина към оръдията, аз ще обърна тук внимание на този северен конвой. Ето вижте го, това вече е конвоя ПК-17. Виждате отгоре на Исландия единия коридор. Тук има кронка за ледовете, т.е. карта Кроки, наричат тия тип карти, къде има наслагване на ледове и поради тия ледове за зимния маршрут тук отдолу с този конвой ПК-17 се принуждават да се насочат към Мурманск, а не към Архангелщ, тъй като тук всичко е било замръзнало и е трябвало да обходят тия бази. Вижте тук колко много бази имат германците и най-отгоре тук на Нарвик. Те могат с тия вълчи глутници, главно с подводници, които са най-коварни, но и с хидроплани да нанасят удар. Да видим само тук за какво става въпрос. Ползвам случая за встъпление към темата. За артилерията, за тия конвои ПК-17, той говори тук за Тирпица, за Бисмарк, един от които е потопен в акция на англичаните, но минава, както се казва, Мераба. Самите конвои търся нещо. Беше посочено, че между 35-37 са да достигат само половината. Но тук трябва да посочим, че част от тая помощ достига някъде до около 30%. Немските самолети, са потопили още 3 транспорта. Общите потери, т.е. загуби, са се увеличили. Аз обаче сега няма да се забърквам с тия конвои на голяма дълбочина, защото предстои да разгледаме артилерията. Темата е необятна, но аз в основни линии ще кажа няколко думи за всичко, за което мога. Като от една страна ще разгледам артилерията в другия крип, полевата и противотанковата, продължавайки вчерашната тема, а от другата страна ще погледнем към минометите и минохвъргачките, за да изчерпим темата и тия дни. Да можем да преминем към темата за автотракторната техника, която е доста по-всеобхватна от другата, тъй като видяхме, че даже при реактивните обстановки наблюдаваме такава техника. И то в не малки количества. Тук искам само да стигна до една конкретна артилерия, за която имах някакви вметки да продължа.